в храма 9-тия час на молитва. И там видях един човек да проси милостиня. Петър и Йован отидаха в храма 9-тия час на молитва. И там видях един човек да проси милостиня. Ето какви бяха думите на Петър и Йоан. Злато и сребро аз нямам, но каквото имам ти давам. В името на Исус Христос стани ходи, стани ходи. Злато и сребро аз нямам, но каквото имам ти давам. В името на Исус Христос стани ходи, стани ходи. Той като скочи и се изправи и проходи с радост и влезе сях в храма, хвалише Бога. Той като скочи и се изправи и проходи с радост и влезе сях в храма, хвалише Бога. И ето какви бяха думите на Петър и Йоан. Злато и сребро аз нямам, но каквото имам ти давам. В името на Исус Христос стани ходи, стани ходи. Злато и сребро аз нямам, но каквото имам ти давам. В името на Исус Христос стани ходи, стани